Виждал съм го толкова пъти в бизнеса и в родителството. Когато си лидер или родител, понякога създаваш негативен образ за някого, за детето си или служителя си. Мислиш си, той или тя винаги греши, проваля всичко. И тогава какво правиш? Виждаш само грешките. А когато правиш това, ти унищожаваш самочувствието им, без дори да го осъзнаваш. Какво ще стане, ако вместо това започнеш да търсиш какво правят правилно? Какво ако се фокусираш върху техните успехи и потенциал? Това е ключът към ефективното лидерство, но и към успешното родителство. Важно е да си спомним, че всеки има какво да даде и че положителната обратна връзка е много по-силна от постоянните критики. В родителството, както и в бизнеса, този подход може да промени всичко. Децата и служителите процъфтяват, когато усещат подкрепа и разбират, че ги виждаме не само за грешките им, но и за силните им страни. Така че следващия път, когато си готов да критикуваш, задай си въпроса. Какво са направили правилно? Това е начинът да вдъхнеш увереност, да създадеш положителна среда и да водиш с добър пример. Последвай нагоре и напред, за да получаваш още от същото съдържание всеки ден.